Здравейте, приятели! Аз съм Рая. Аз съм Анжи. Вие гледате Teen Talk. Рая, в днешното предаване ще говорим за мода и моделки. Ние седнахме в Мед Кафе да ядем от любимите ни торти. Нямаше как, прекалено са вкусни. Така е, права си. Ти как се чувстваш след Summer Fashion Weekend? Доста добре. И двете участвахме там. Да, много, много ми хареса. Миналата година също участвахме двете, но не беше същото. Тая година бяхме по-пораснали, по-сериозни. Какво чувстваш, като излезеш на сцената? Не мога да го опиша. Едно просто чувство на щастие и на... Да. Не знам, ти как се чувстваш? Аз се чувствам... Излизам на сцената и спирам да мисля изобщо за това, което се случва отвън. Да. Буквално. То просто е неописуемо самото чувство. Да, точно. Ти някога искала ли си да станеш модел? Искаш ли да продължиш това нещо? Преди не исках. Някак си казах, мама е била модел преди, защо аз да съм модел. Но сега като започнахме двете заедно на Summer Fashion Weekend, много ми хареса и бих продължила. Да. Имаш ли някоя любима марка, на която си мечтаеш преди да излезеш някой ден? Не мога да сетя ти. Аз, примерно, не бих отказала да изляза на Louis Vuitton, Fendi. Е, естествено, никой не би отказал, но... Да. Имаш някоя мечта на марка? Мечта на марка... Louis Vuitton. Да, няма да излезе. Да, аз бих излезла на Louis Vuitton и на Chanel. Да, на Chanel. Dior. Да. Dior. Ти искаш ли се занимаваш с това за напред? Честно казвам, на мен много ми харесва. И да, бих се занимавала с това за напред. Да. Понеже знам, че ти дефилираш от доста малко и ходиш по конкурси. Да. Какво мислиш да правиш за напред, понеже също танцуваш? Mm-hmm. Кое предпочиташ? С кое би продължила напред? Предпочитам да дефилирам на сцената, отколкото танцувам, защото обожавам танците наистина, но те са ми нещо като хобби. Може би не бих продължила да се занимавам само с това. Докато при дефилирането, там всичко е свързано с любимите ми неща, с мода, излизане на сцена и се чувстваш... Неописуемо. Да, чувстваш се неописуемо. И просто съм изсвикнах с това нещо, както казах, малка, ходя по такива неща. И просто ми е много хубаво. Супер. А имаш ли някой любим топ модел или? Честно казано, без да се лъжим, Рая, нашия топ модел е един и същ. Аз съм сигурна, че това е Кендъл Дженър. Да, тя ми е любимка. Няма как да се излъжем. Днес сме подготвили като гост един топ модел. Ивелина Чоева, която след броени часове каца тук от ревюто си в Париж и нямаме търпение да ни разкаже много неща. Здрасти, Ива! Здравейте, момичета! Много сме развълнувани, че се виждаме. Все пак тък му кацаш. Как беше полета? Ох, да ви кажа, доста турбуленция имаше и аз се радвам, че кацнахме безопасно целият самолет и че съм във вашата хубава компания. Благодаря ти! Понеже разбрахме, че си кацнала от модната столица, Париж. Да. Как беше там? Ами, не точно. Аз казнах от Френската ривиера, от Ница. Но да, имах някои дни ангажименти и след това си използвах времето, за да погибна из разни интересни места, като Шата, малки крачета, не толкова комерциални. Е, минахме и през комерциалното. Да. Но да, оползотворихме едни 10 дни, беше страхотно. Супер. Понеже сме в тинейджерско предаване, искаме да попитаме любим да, спомен. Аз още водя ли се тинейджерка? Не, май. Тинейджерка, но не, но все още си доста млада. Да, много млада. Пред пенсия. Искаме да попитаме любим спомен от тинейджерството. Ами, моето тинейджерство премина в едно безкрайно пътуване от взето, което беше страхотно, за нищо не би го заменила. Бях на самостоятелна форма на обучение, обикалях си, срещах се с нови хора, работих, учих едновременно. Та любимия ми спомен е цялото това пътуване и опознаване на нови култури, в същото време изживявайки едно малко по-нестандартно тинейджерство. Да. Супер! Също искаме да питаме, ако сега беше на нашите години, да кажем на 16-17, какво би правила? Ами... сега, между другото, си мислех, докато бях във Франция, че много ме е як, че не научих френски.
Значи аз завърших езикова гимназия с два чужди езика, английски и немски. Английския ми влеза в идеална употреба, немския въобще не ми харесва. Да, ако бях на вашите години, определено бих научила още един език, тъй като смятам, че това са годините, когато по някакъв начин психиката ти и ние всички сме в така една по-добра кондиция, не толкова обременени и можем да учим по-бързо и по-добре. Да. Да. Както сама каза, ти наистина доста пътуваш и как според теб в това тежко положение с пандемия, как повлия на това на модата? Ами както при всички други индустрии, модата също беше засегната, за жалост. Как повлия? Нямаше работа, което беше доста странно, но пък по някакъв начин, аз честно да ви кажа, доста се насладих на цялата ситуация. Защото за първи път бях на едно място и този път си бях в България. От толкова години насам, за първи път прекарах 4 пълни месеца в България, за които абсолютно не съжалявам. Дадох време на себе си малко да дам всичко на пауза, да преосмисля някои неща, което доведе до вземането на доста сериозни така решения, които пък съм щастлива, че имах възможност да обмисля, премисля и направя. Така че пандемията за мен беше добра, естествено нямам търпение всичко път да се нормализира и да започнем нормално да работим, защото е странно. Хубаво е, но стига толкова. Да, има си и минусите. Да, стига толкова. Ти като един много известен топ модел, кои са известните личности, които обичаш да следваш в Инстаграм? Аз наскоро си наследих за моя Инстаграм, защото следвам адски много хора, тъй като го ползвам като някакъв начин място за инспирация и наследвам толкова хора, колкото разни странички, дори за интериор, дизайнери, стилисти. Наскоро така ми направи впечатление, че тук нашия пазар в Източна Европа, Украина, България, ако искате, тук нали съседките, които са, започнахме да правим много добри проекти, дори да не кажа, някой на мен се струва, че по-добре, отколкото екипите, които са си по-развити. Не по-развити, ами които са утвърдени. Да. Така че това много ме радва, че тук в нашия окръг, както и в България, имаме страхотни професионалисти. И се наблюдава едно такова развитие, което ме много радва. Да. А коя ти е любимата известна личност, която следваш в Инстаграм? Интересна българка, която се занимава с абсолютно рециклирани материали и всичко, което промотира и снима, и марките, с които прави колаборации, всички са или еко, или рециклирани материали, или wearable technology, което според мен е много важно да му се дава в този свят на fast fashion, някакъв фокус, защото толкова сме пълни вече с всякакви куци и всеки снима нещо, всеки стана блогър, всеки стана модел, всеки ден трябва да е с три различни аутфита, което нали, на една друга тема за нали, замърсяването и целият този fast fashion, който се получава, става малко прекалено. Аз симпатизирам тук последните няколко години на брандове, а пък и на хора, които промотират точно този лайфстайл, който е по-качествено, по-малко или less is more. Да. Ти като един доста зает човек, какво обичаш да правиш в свободното си време? Ами сигурно каквото и вие, да се виждам с приятели, да слушам много музика, да си бъдам чаш половино, да пиете. Не. Добре, не дейте. Не, шиковам се. Да, в рамките на нормалното. И много ми харесва да пътувам, въпреки че работата ми е свързана с пътуване. Все пак, дори да имам свободно време, винаги гледам да отскоча до някъде. Просто е така да разгледам. И аз пътувам, като свързвам с нови култури, нова храна, нови вкусове, нови охания, всичко ново. Да. Нови езици, френски, искам да науча, и така вече казвам, почвам
по-родско френски. И така, това обичам да правя. Страхотно, супер. Много ти благодарим за това, че ни гостува в нашето предаване. Това е в последен момент. Да. След полет. И ако можеш да направим една снимка. Айде. Да, селфи. Ще се правим селфи. Да. Супер. Еми, аз се надявам да има повече така естествени и готини млади момичета като вас, защото наблюдавам една друга тенденция в България, където не ми харесва. Да. Да. Вие сте идеален пример, дано наистина да си имат пример от вас и всички да са така позитивно смукнати, готини и креативни и браво. Много ти благодаря. И аз ви благодаря. Желая ти много успех за напред в работата и във всичко. И на вас ще ви гледам, ще ви следвам и успех. Мерси. Моля.